И то те е място на мама, докато идат да изорат, да си додат те, си додат, минава време. Ама аз дали се оправя, не знам, че трябва и да готвя за до вечера. Се оправи, мамо, се оправи. Докато додат да разпроегнат талигата, допитъка да настанат, и ляба ще опечем, и манджата ще сготвим. То съй за него. Кай било да не сме готови с топла вечеря? Здраво, мама, вкусно залани те скучна. Дай, че начинателя, тя виж. И Милкани ни идат. Улягат. Добър ви ден! Най-добре дошли. Ма какво правиш, ма? Мамо, ти какво правиш, ма? Ами на черкам вълна за... Ай, малката Милкана. Надо се почерпи с пич. Ама ни трябваше, ма Милкано, когато да додиш, никога не забравяш да донесеш по нещо. Сей! Сей. Ама старата майка се уважава. Да се жива и здрава, какво правим? Добре. Уйно, ти как си? Какво прави децата? О, как да сме у нас. Полай на Бога си сме живи и здрави. Николчо го извика да играе чилик, пък Марика спи лудеята с дядо си. Добре сме. Рада ти ела с мене, а пък Леля да седне тук. Тей. Ще седнат, никак няма да седнат. Ще като дойдат женилите и ти да седнат. Булка, добре. Днеска, Мадарясо, нима свърта на едно място. Вижи отидала са бахвам да доурат нивата в носу паша, ще викам на Данини. Айде да идем у бабиня ви, ем да ги видим, ем да си поприказвате с Педрана. Хубаво сте направили. Мама, аз ще завзям тестото от татък да втасва лудаята. На топло да го сложиш булка да не изтине. Лубо, мамо. Марио, ма! То трябва някой не си, за да е умряла на пътя, че да се излъжете да дойде. Ама одев ми остана и Маничкината да гледаме един юрник, пък навръщане Жека дума. Чино, дай да се отбием обулени Марини, да видим ко правят. Пък аз и думам, едно време на едно мумуваме, на едно лягаме, на едно ставаме. Тъй беше ми то манах късмет. Ти се ожени у горната мала, пък аз на остана тук, че сега по-рядко се виждаме, минете пак, на нали се вътре, виждаме? отбили, минете. Добре дошла. Бабо Дано, Добре дошла, Димитрице, добре дошла. мо Петранке, ти ли си, ма? Ама ти га порасна толкова с много, ма. Пух, да не ти уреки, каква обава мома си станала. Добре, аз сте дошли. Благодаря. Минете ми то, седнете там, минете да седнете. Седнете, че... Убо се направи, че додахте. Каква работна, пъргава и скопосна щерка са очували бати и боя. Да и се не нагледаш на убо си скопус. Той какя на Иванка им е дома. Лелио, кай, аресал съм Петранка Аджигимовата. Ама убава, стройна, работна. Гиздава, пък ние сме си лика и прилика. Ама знам ли им, ко ще кажат майкини и кои да я искам? Дали ще ми я дадат, да не ма върнат? Стрино кай, само ти и Леля Жека ще кандардисите майкини. Малка ми щерката, мамито. Пък и ни женен, брат има по-голям. Знам ли, ко ще каже той, пък и да знае. Ко ще кажат? Няма да се обърнат срещу късметя на Петранка я. Пък той Иван един син на майка и на баща. И манито му и мани. Къщата му къща като палат. Ниви, добитък, 9 аргатина им работят Тодора. А пък кака и свако много я аресват. На ръци ще я държат. Вие само гадайте. То тъй булка Жеки за него, ама като го няма баща, аз мога да кажа сама жена. Ама, Булка, аз не искам да ти събъркам, а ще ти кажа нещо. От моята баба знам, на женско чедо, излезе ли му късмета, то не се спира вече. Тъй, бабо Дано, ама и наш Иван е много убав ерген, на която и порта да полопа, все ще му отворят. Ама като рекал Петранка, тя ме е легнала на сърцето, тя ме е влязла от душата. Друго момиче не искам да видя. Ко да кажа ми то, като го няма баща и, нали знаеш, нищо не мога да кажа. На урото кай китката съм изял. На чешмата водата съм и напил. Деца вика, ние сме си лика и прилика. Не знам, ко да кажа. Булюма, пък
да попитаме и Петранка. Ко ще каже, ко мисли? Тая ли? Ами, ко да кажа аз? Ние с Иван си имаме думата, ама ко да кажат мама и тети? Тяйната дума ще слушам. Уф, Боже, Боже, ко да казвам, ко да правя? Тъй ли да река, иначе да кажа, съкъл събие, не знам, да не объркам нещо и аз. Уф, що ги няма те с мъжа? Буляма, какво се затюхкала, ма? Той коджа Ивановите, да ти додат женили на крака, да искаш черкати за снаха не е малка работа. Той е голяма чест за всяка мома. Не са вайкайте ми, давайте китката, пък батя го остави на мене. С него аз се оправя. Да пратим нишан на Кълно Милкано, ама по-сетне ако се отметнат, че да стане детето ми за смяко село. Не моето тъй. Що дума ще има, Марио? Иван вика, Стрино, само ти ще свършиш тая работа. Колко млади у село си събрала? От тебе по-добра и шипаджийка няма. Каквото и да кажеш, думата ти на седи се чува. На, честен кръст ти давам, Марио. Моята дума на две не става. Каша се отметнеме. Уф, ми като и тъй, те да знам аз, ко да правя? Ко да правиш? Ами, ко да кажеш, айде Петранка да черпи. Ами да почерпя. Тая ми. Тъй. Като се реши, сме решили. си жива и здрава. А я ще прилагайте ма вие, ма. Не дей така дума, Марио. Не дей така дума. И момчето и момичето си не Колко ли са, бре? Момата хубаво и сладкото хубаво. Марио, сватя вече ще дума. Май избързав, ама няма то. Дай да направим годежа до края на седмицата, че горната неделя идват в Велики Понск. Пак после ще направим сватба за чудо и приказ. На много хубаво сладко, ма. Много хубаво сладко, ма боли Мария, ма ти ли го прави, ма много хубаво, ма. Ма как е хубаво сладкото? Веки не го правя с булка, Жеки. Младите са научат, че Петрана и булката го правя. Много хубаво. Както е хубаво сладкото, да даде Господ здраве и живота на майки да и тъй сладък. Дай, Боже, дай Боже. Дано. Жеке, да ставаме, Буля. И Тиндия стана, мъжите си дойдат от работа, па и орта си имат работа. Айде, Марио, останете със здраве. О, Петранке, няма ли да пратиш нишан на Иванчо? Много здрави на Иванчо. Добре, добре. Айде, останете си със здраве. Скоро ще дойдем. Айде, одете си със здраве. Айде. Ох, Кълно Милкано. Тя работата е за радване, ама аз със съкъл събия. Къп се отказа до вечера на бати. Да вземете да дойде с нито или какво да правим. Ма ще дойдем, Буля, ама какво са закахарила, ма? Той и бати харесва Иван. Лято скърбял ми на жътва ми каза, работно момче е Иван, разбрано. Не е имана, а и тако с момче да намеря за нашата Петрана, друго не искам. Видя ли, Петранке, че всичко се нареди? Аз като ти казах, че мама ще помогне, ти ич не ми вярваш. Ти какво мислиш? Ние тук или Дода и Минеска. Хада ти и честито. Много се радвам за вас. Радо, ади баба дано, зимъска и на тебе да ти излезе късмета да се ожениш, че да не въмисля вече. Той Господ си знае работа, баба. И на Мамо, мене ще ми излезе късмета. аз ще отида да видя Марийка и дядо дали не са събудили. Айде, иди вижте да му дива героотия, той дядите, нали знаеш, хищ не може да търпи. Марио! Те с клюкарки челяки за въси не могат да почекне. Цял ден висят на джамовите, гледат кой улява и кой узлява нашия врат. Ано, ти ли си, ма? Добре си дошла. Дай булката, Марийка, уляз. Ама гледаме
тук у вас уляват, изляват хора. Викам на Марийка, я да идем да видим какво става тук. Къща мамо са оторила, нали за той? Да дода от това. Тъй, ама викам на Буля, Коджа Иванов ти излягаха от големи Марини, има нещо. Ти няма да видиш. Марио, да не годихте Петранка, ма? Боже, я ще да идвам да га искам за нас Стоянчета, Косово момче. Късмет, мано, ко да правиш и на него ще му излезе. Къдо е сляпата неделя, нали знаеш? Абе, тъй, то ми много ти честито. Мерси. Честито, добре. Ами, Булю, Марио, ми да попием и тогава да се Петранка. Да се чуе у вас. Добре, Да се чуе. Ами, не буса, не, стане работа. Добре, Запей. Петранки, да ти попием и малко. Попей. Есен си, за есенява, малки са, моми годяват. Да ти честито, Петранки, па на сватбата ще попие повече. Късмет, на сватбата ще попее седни Булка Марио. Булка Марио! Мо Булка Марио! Тъс баба Пареша. Баба Пареша, ма ти ли си? Кой има? Амо, Боже! На нас ще тука ли само? Сега дода на Бул. То мъжите си дода от работа. Няма кой да ги срещне. Си дода. Гай било то, гай било то. Мъжите да додат от работа и жените да не ги срещат от работа. Ще додат, баба Пареша. Не се кахали, ще додат. То младите! То на една бога не място. Баба Пареша, Мама ли дойде? Търси. Човек да ни излезе, Булю. Айде да си отиваме, че мъжите са дошли от нивата. Боже, тъс дъртата чака само да мръдне ми тя отзад да ми да прави. Айде. Нали я знаете, тя си та от едно време, мамо. Абе, то не пустовяйте, молите още малко, то тук на едната върта. Ама то пък ги не стои по едно сладко на почерпа. Скръм ми, не най-почерпа. Дано не стане работа. Радо, Булка, айде, мама, ние вече да си одим. Айде. Айде, мама, оставете със здрави. Свършихме работа? Айде, Буля. Айде, бъдете със здрави. Кълно Милкано, до вечера ще чакам да дойде с Мито. Ще дойдем, Буля, ще дойдем. Как няма да дойдем? Айде, мама. Айде. Ух, Боже! Доживях да се сродим и с Коджа Иванов ти. Ух, пък сега да стана, че да ида в удаята да зарадвам дядото.